Ето тук голямо разнообразие от Нескафета. Виждате Нескафета. Голямо разнообразие от чайове на биопрограма, най-различни чайове. Мед също предлагаме. Гранулиран чай. Филтри за Шварц машина. Сметана. Кафето турското Мехмет Ефенди, което е 100% арабика и е много хубаво, свляно за джезве, готово за джезве. Джам Марко, пенсионерското кафе. 3 в 1 на Нескафе. Шварц еспресо вакуумирано смляно. Инка, Кимбо. Кафе по килограм на зърна, арабики, смес и робуста. И това е капсулите на Долче Густо. Ето тук насипното кафе. Без кофеиново предлагаме. Никарагуа, Коста Рика, Кения, Бразилия, насипна сметана, насипно Нескафе в тези прозрачни, в тези пакети от фолио и лаваца.